Хора, има нещо много яко тук. Много мощен електрошок. Не знам дали е вярно, но има 12 000 кВт. Това е майката на мощността. Веднага се чуих дали да не изпържа яйце с него. Що има такава мощ? Мисля, че и на вас ще ви е интересно. Здравейте всички, това е Тимон и както винаги напомням ви, че това е видео изцяло с информационни цели. Не ви окуражавам да повтаряте това сами. Този тейзър, хора, е истински убиец. Един от мощните модели на пазара е от възраст 18 за самозащита. Дори ще пенетрира зимно яке. Това казва уебсайта на продавача. Има бутон. Вау, много мощност. Дръжката е доста удобна. И сега ще се опитаме да изпържим яйце с него. Взехме всички необходими мерки, за да не ни удари ток, готови сме да изпържим яйце. Честно казано, малко съм притеснен. И видяхте как свети. Не знам дали е изпържено или не. Да тестваме за сега. Удряме го с кратък шок. Да видим какво има вътре. Не, вие... не, сурово е. Дори загатванка няма. Да го ударим повече сега. Не мисля, че това е достатъчно. Да ударим още. Видяхте как се отчупи парче. Електрическият заряд разцепи черупката. Мисля, че е сурово отвътре. Да го смажем. Да, отново е сурово. Дойде ни идея веднага. Искам да пробвам нещо, което видях в YouTube. Слага 220 електрода в краставицата и тя светва. Интересно ми е дали краставицата ще свети от електрошок. Всичко е готово и имаме малко медна тел тук. Ще я наврем в краищата на краставицата. Краставицата е супер, мирише приятно. Огънахме краищата и имаме специален пиедестал тук, за да не удари тока. Чисто. И... И по някаква причина не свети. Опитахме пак и пак. Просто да го ударим. Да, просто да го ударим без жиците. Видяхте ли това? Светна малко. Но светна не е фалшиво и наистина краставицата може да свети. Да тестваме на домата. Домата е добре. Нищо не се случва. Дори коричката не пада. Да взривим още нещо. Окей, това беше много забавно. Трябва да наречем това видео как да обелим черупка на яйце с електрошок. Надявам се да ви хареса това видео. Ако искате да видите електрошок отново, хора, ударете 5000 лайка и ще има електрошок видео.
Също препоръчайте идеи в коментарите какво друго искате да ударим с 12 000 волтов шок и не забравяйте да се абонирате, за да не отървете нещо епично. Кажете на приятели си за мен. Това е всичко, хора. Късмети, чао, чао! И така, хора, както виждате, Виктор Филипов е последният коментирал, така че той печели мишката. Виктор, ако обичаш, коментирай под своя коментар имейл, на кой да се свържа с теб, за да може да се оговорим как да ти изпратя мишката.